Останахме тук цяла вечер. Не мога да повярвам, че дори не се прибрахме вкъщи. Да, а сега закусваме кренвирши и бомбони на край огъня. Така е. Много е забавно да не се прибирам вкъщи. До сега не ми се е случвало. Да. Пък и откакто сме приятели, искаме да бъдем заедно по всяко време. И затова нямаме време просто да се разделяме, защото не мога да го обясня. Не мога просто. О, разбирам. Много вкусно. Знам. Затова все още го пека. Да. Кога трябва да дойдат приятелките ти? Не знам. Дори не знам колко е час. Нищо. Моята Джесика идва. Да, така е. Да й направим място. Ей, Синтия, какво правиш тук? Ох, не съм се прибирала с нощи. Останахме тук с Саймън. Така ли? Това е страхотно. Ама аз се прибрах. Ами да. Какво лошо има в това да се прибера? Вкъщи. Нищо. Аз мислех какво лошо има в това да остана. Къде са Саманта и Селси? О, те също се прибраха, още не са дошли на плажа. Добре, Хайде, седни. идвам. Джесика, Джесика, Джесика. Ето, че и ти дойде. Останаха само Саманта и Кяси, нали? Забравяш един. О, И Кен. Кен. Все го бъркате. Кен. Все тая. Лично е брат му, се казва Кев. Както и да е. А ти, Саймън, какво мислиш за... Ами... Аз не знам. Както виждаш, си лежа в момента. Не знам какво да мисля. Разбира се. Бомбоните са страхотни. Знам, защото огънят е много хубав. А и все пак, те са от най-хубавите. Знам. Това не беше закуската. Кренвирши и бомбони. Ама аз вече сама закусвах. И какво яде? Ами една филийка, смет, от стрими. Боже, не ви трябва да знаете. Боже, не ви трябва да знаете. Щом казваш, че не ни трябва. Добре. Майче... Изглежда, че... О, божичко, още от снощи седи с това на метал. Синтия? Да. Майче вече и тя се идва. По принцип е нарано сутринта. Но ние с Саймън седим тук от снощи и нямаме никаква представа за времето. Няма кой да попитаме да ни каже колко е часа. Имам часовник. Часът е... 12... Не.
Трябва да е около 7 сутринта. 7 сутринта е. Нищо чудно. Защо идваш толкова рано? Обикновено идваш към 10. Да, когато съм с теб, се изненадах, че не се върна. Исках да те видя. А ти, Саймън, какво ще кажеш? Ами, аз почти никога не чакам Кен да се нагласи. Той е много бавен и, как да кажа, трудно може да се събуди от сън. Ясно. Ами, добре. Здравейте, момичета! Какво правите тук толкова рано? В 7:30? Не питай, с нощи с Саймън въобще не си тръгнахме от плажа. Това е страхотно. Чудя се, кога ли ще дойде Саманта? Не знам. Саманта е винаги бавна. Затова я чакам. Но днес реших да дойде сама. Или ще я потърся. Ами, добре. Ние ще те изчакаме. Все пак си нямаме друга работа. Нали така, Джесика? Да, така е. Много си права, Синтия. Знам. Саймън, ти какво закусва? Аз закупвах кренвиш. Така ли? Ами да, какво може да закусваш тук, освен остатъци от снощи? Да, няма друго. Ехо! Саманта! Хайде, идвай вече. Идвам. Знаеш ли колко време изисква да си направя този кок? О, Боже, защо ти е кок? Защото ми трябва. Мислиш само за красотата си. Това не е красота. Внимавай. Това е визия. Внимавай, ще падна. Ще седна ето тук. Добре. И между другото, това не е красота. Това е визия. Както и да е. Важното е да се заболявам. Ще се изкъпя след около 15 минути. Добре. Значи все още чакаме само Кен, нали? Да, мисля, че сега ще дойде. Що казваш? Къде е фотоапаратът? Тръгна да снимам гледката. Права си. Чудесна гледка има днес. Вижте кой се нагласи. Стига де, да не мислите, че съм най-бавният. Просто трябваше, тази шапка ме убива. Всъщност си най-бавният. Самата трябваше да си направи кокът, а той се прави доста трудно. Тази шапка ме убива. Не мога да си я вкарам в главата. Може да си вкараш и тук. Забравих, наоколо няма огледал. Не ми трябва огледал. Да не съм момиче. Ясно. Така разбирам. Саймън, какво правиш тук? Лежа си. Не е ли очевидно? А защо не се върна вкъщи с нощи? Реших да остана тук с новата ми приятелка Синтия. Така, аз направих същото, но не беше с Синтия, което съм аз, а с Саймън. Да, разбирам. А какво се случи между теб и Джесика? Как така? Как така? Хайде де. Нищо особено. Какво става след като се скарахте? Добрихме се като всички други. Като всички други? Да. Не го вярвам. Какво ще кажеш ти, Джесика? Не мога да кажа, че направи това. Ето хора, намерих го. Супер! Да, хора. Да. Имам една идея. Какво?
Дали да не си направим модно ревю? Имам доста дрехи вкъщи. Може да си ги разменим, Джесика. Примерно, ако вземем лилавия пътник, който нанасяше с нашите. Вземеш думите от устата. Ще я кажа същото. Да, ще е забавно да правим нещо различно. Така е. Днес. Само нещо ме притеснява. Знам, че е само 8 часа сутринта, но какво ще правим до вечер? Не знам. Кяси, какво мислиш? Ами, аз мисля, че... Как така, какво ще правим до вечера? Може до вечера да е модно ревю. Да, до вечера ще съм изморена, за да се привличам. Имам доста дрехи. Така е, модно ревю трябва да справим на светлина. Всъщност, Цинтия, знам едно слънчево място. И... няма проблем. Модното ревю трябва да бъде сега. Не сте ли наясно? И защо не да е сега? Добре, хайде да започваме. Аз вече тръгвам. Аз не. Ще трябва да оставя фотоапарата. Джесика, ще занесеш ли фотоапарата вкъщи, като ходиш за дрехите? Да, още сега ще го взема. О, Боже. Добре. Така е по-добре. Знам. Готово. Божичко, Джесика, много си бърза. Така е. Хора, не знам, но може би имам, как да кажа, идея за вечер. Не съм сигурна. Да чуем каква е тя. Ами не знам, знаете, че вече правихме парти на плажа, както и си устроихме дискотека. Устроиха ни дискотека, мила Синтия. Да, вече сме ходили на плажно парти и на дискотека. Някой знае ли какво ни остава? Модното ревю, освен. То ще бъде сега. Но какво ще правим до вечера? Там е работата. Нямам си нали малка представа. И би трябвало. Знаеш ли, ако се съберем и помислим малко, ще съберем една идея.